Здравейте, отново съм аз, Иван Димитров от Здравочник БГ, сайтът за лекарски профили и онлайн записване на часове. Днес продължаваме с една много интересна тема, а тя е какво се случва, ако вашият лекар, при който сте имали вече първичен преглед, не може да дойде за вторичен или не ви назначи вторичен и всички възможни сценарии около тази специфична ситуация. Ето ги въпросите. Благодарим на хората, които ни изпращат въпроси. Ще отговаряме на много от тях. Длъжен ли е лекарят да ви назначи вторичен преглед? Не. Вашият лекуващ лекар не е длъжен да ви назначи вторичен преглед. Може да си останете само с първичен. Разбира се, ако имате необходимост, ако лекаря прецени, ако ви назначи лечение или изследвания, които той трябва да прегледа, много е вероятно да ви назначи вторичен в рамките, разбира се, на 30 дни от датата, на която сте били на първичен. Ако е назначен такъв вторичен, длъжен ли е да има свободни часове? Не е длъжен. Напълно възможно е лекарят да ви назначи вторичен и да няма часове. Той не е длъжен да ви намери час. Това, което той може да ви каже, ела след 30 дена. И вие трябва да запишете час. Ако няма часове, той каже ми какво да направя. Така че не е длъжен да ви намери час. Но в огромен брой от случаите, масово, лекаря ще ви намери час и ще ви даде час и ще си го спази и вие ще отидете в този ден и в този час и ще можете да си се възползвате от вторичния. Ще могат да ви се прегледат изследванията, ще може да коментирате лечението до момента и така нататък. Масово лекарите ще намерят начин да се погрижат за вас и да ви прегледат втори път преди да ви изтече направлението, за да не изтече. Казвам отново, по закон те не са длъжни да го правят, но масово го правят. Това е, разбира се, благодарение на тяхната висока етика. Какво става обаче, ако не успее да се намерите час? Ами изтича ви направлението и за да отидете отново при същия лекар, да му покажете изследванията или резултатите от лечението, е нужно да се върнете при личния лекар, да вземете ново направление, да се запазите час. Стандартната процедура. Тогава, според касата, това ще е първичен преглед, но реално ще е вторичен. Другия вариант е да си платите и да отидете на платено. Друго решение, което може да намерите е, ако знаете, че лекарът е изключително заед, ако знаете, че трудно ще ви намери време или искате вие да контролирате в кой ден трябва да отидете, защото той може да ви каже, ела във вторник след 5 и ще изчакаш, защото съм много заед. Това е също често срещано, особено за много заетите лекари. Ако искате да не е така, е възможно при записването на първия час да си запишете и втория, като предположите, че вероятно лечението или изследванията, за които отивате, ще са в рамките на 3 седмици, 4 седмици и директно да се запишете и втория. Така още при отиването за първия, вторият ви е записан и няма как да го пропуснете. Добре, тук имаме много специфични случаи, но е важно да ги покрием. След това, ако е назначен вторичен, длъжен ли е да ви намери свободен час? Казахме, че не. Ако няма свободни часове, може да ви изтече направлението. Тогава взимате второ. Казахме го. Ако лекарят е назначил вторичен и ви даде час в рамките на 30 дни, не дължите нищо. Разбира се, това е вторичен. Нищо не дължите, безплатно е. Тоест по каса, не е безплатно. Ако специалистът отсъства, т.е. той ви назначава вторичен, но в този ден и час той не е там, какво се случва? Длъжен ли е да ви намери заместник? Не е длъжен да ви намери заместник. Възможно е лекарят да отсъства и да няма кой да ви прегледа. Зависи от случаите, но той не е длъжен. За разлика от личните лекари, които са длъжни да се намерят заместник, когато отсъстват, специалистите не са длъжни да го правят. Ако е назначил заместник, той отсъства, има заместник,
Този заместник обикновено идва и хваща графика на човека, който замества, и вие ще си влезете в графика. Но, вероятно, този човек има и собствени пациенти, така че е възможно разместване в графика или е възможно да не го спази. Ако случай е такъв, бъдете търпеливи, лекаря ще се постарае да ви вкара, да ви разгледа, да се запознае с вашия случай, но пак казвам, по закон те не са длъжни да го правят. Ако заместник е назначен, този заместник ще бъде в същата регионална каса, както лекаря, който замества. Какво означава това? И защо го казвам, защо е важно? Защото в предните видеа говорихме, че направленията важат за всички градове. Тоест, ако искате да си вземете направление и да отидете в голяма болница, примерно вие сте от Варна, искате да отидете в София, възможно е лекарят, който е там, да ви извика за вторично, да не бъде, да е в отпуска или болничен. Тогава лекарят, който ще го замества, отново е там. Заместващ лекар не може да бъде в друга регионална каса, в друга област. Така че ако има такъв случай и не ви се презапише часа, защото друг вариант е да ви се обади лекаря и да ви каже: вижте какво, ще отсъствам, дайте да презапишем часа, кога ви е удобно. Ако случай не е такъв, ви отивате на място, виждате лекаря, този заместващ лекар трябва да е в същата регионална каса, не може да ви прегледа някой друг или да каже: добре, така и така, няма да сте вие, може ли да ме прегледа ваш колега в моя град? Не може. Не може. Заместниците са по регион, според регионалната каса, търси се само от същата област. Мисля, че е това. Надявам се, че темата ви е интересна, надявам се, че ви е полезно. Ако имате въпроси, изпращайте ни ги. Ще се постарая да отговоря. Всеки един въпрос, който коментираме тук, е консултиран с специалисти или с личен лекар, или с регионалната и националната здравноосигурителна каса, така че информацията, която получавате, е от високо специализирани консултанти, които ни помагат да ги създаваме тези видеа, за което съм изключително благодарен. Ако вие сте лекар и искате да си запишете профил при нас, да имате профил, знайте, че имаме платени, но имаме вече и безплатни профили, както за лични лекари, така и за специалисти. Пишете ни, за цяла България важи това, може да имате безплатен профил в нашия сайт, изключително полезно е. Така че ако имате интерес, свържете се с нас по какъвто и да е начин, следим всички канали едновременно, така че ако ви желаете да се възползвате, свържете се и ще го направим. Аз съм Иван Димитров от Здравочник БГ. Бъдете здрави!